Какво свързва днес България и Виетнам? Това е темата на днешния разговор в предаването. Казвам добър вечер на журналистът и заместник главен редактор на списание Тема Кадринка Кадринова. Добър вечер. Радвам се да се видим отново в това студио, за да продължим темата, която започнахме в началото на тази година и да пресъздадем тази атмосфера, която е наистина много приятна, много интересна и е любопитна за нас, които нямаме този досег с виетнамската култура, както вие. Ами аз точно за това се опитах така да запазя дори външния вид от Виетнам. Върнах се буквално тази седмица от второто си пътуване в тази толкова интересна страна. А сега ще я махна все пак шапката, за да ми е малко по-удобно да си говориме, но това е типичната шапка, която, както всички знаем, се използва от виетнамците от поколения. Тя е наистина страшно удобна за работа под палещото слънце, особено в оризищата в Виетнам. Все още продължават да я носят хората по селата, а и в градовете понякога. Наистина е много удобно и държи прохладно. Освен това съм облечена в една типична виетнамска дреха. Която е много красива. Дамска, казва се аозай, от истинска коприна е. Въобще копринените изделия в Виетнам са един много така широко разпространен атрибут, много ефтина и много качествена коприна и са страшно красиви всички изделия, особено роклите на жените, типични. Те са с панталон фактически отдолу и отгоре една така нещо като, как да кажа, като сукман, условно казано, но всъщност е много финно, както виждате, и много красиво изработено. Така, това е екзотиката. Сега да преминем по същество. Този път бях поканена в Виетнам пак по линия на Виетнамското посолство в България, което съдейства и за миналото ми пътуване. Този път също така се включиха и приятелите от Организацията на българските възпитаници в Виетнам, които са страшно много. Нека кажем и какъв е конкретният повод. Това е книгата, която представихме миналия път. Да. Виетнам, Феникс и Дракон. Това е първата книга от българин, писана за Виетнам след труд на Блага Димитрова. Общо взето, да, наистина, така се оказа. За първи път след нейните книги излиза друга книга за Виетнам и те бяха изключително трогнати, развълнувани и така много щастливи от това, че България отново си спомня за тези приятели толкова далеч от България, които обаче не се е забравили, въпреки че много от тях са завършили преди 25 или преди 30 години. Тези хора ме посрещаха, пеейки български песни, с насълзени очи, с разкази за своите приятелства, които са преживяли тук. И наистина емоцията е невероятна. Дори бих казала, че мисля, че няма друга страна по света, откъдето е имало чуждестранни студенти в България, където тези наши възпитаници да са стигнали толкова високи постове, колкото е в Виетнам. Там имаме първи вице-премиер, български възпитаник, имаме вице-президентка, българска възпитаничка, имаме министри, шефове на държавни агенции, да не говорим за фирми, особено тъй като в момента Виетнам от години вече така изживява един процес на реформи, открита за пазарната икономика, има страшно много смесени фирми и чужди инвестиции. И също така бих казала, че точно тези наши възпитаници са изключително петимни за делови контакти със своите български приятели и партньори. Призовават към повече интерес към тяхната страна, защото там наистина има един много добър климат за делова, включително работа. Въпреки световната криза, която също рефлектира до някъде върху виетнамската икономика, все пак рефлексът там не е толкова силен. През последните години имаше растеж икономически във Виетнам от 7,5-8,5%. Наистина сега кризата си казва думата, но той продължава да бъде достатъчно висок. Това е най-бързо развиваща се азиатска икономика. Да, и десетата в света, което също е много впечатляващо. Растежа в момента, точно това се опитах да кажа, е 5,5%, малко по-малък от предходните години. Който е 8%. Който беше 8,5%, да. Но все пак по сравнение с други икономики, включително на Запад, които в момента са с отрицателен растеж, там продължава напредъка. Хората са изключително усмихнати, добронамерени, дружелюбни, скромни, което е много важно. Може би и това до голяма степен помага за така техния просперитет. Това са хора, които нямат кой знае колко лични изисквания за тях. Общото добруване на обществото, това е важното и това е условието и те да са щастливи.
Също така бих искала да кажа един така много интересен елемент, който ми направи впечатление. Всички знаем, че сега световната криза е свързана с пазаруване на лизинг, непремерени заеми. Във Виетнам никой не обича да взима заеми. Никой не пазарува на лизинг. Държавата няма заеми към МВФ. И обикновените хора също, с многото лъскави коли, които сега вече са потопени в големия поток от мотори и велосипеди, които са обичайните за Виетнам. Сега е пълно и с доста лъскави коли, но никой от тях не е купувана на лизинг. Хората там се умяват да намерят начин да забогатеят в условията, които им предлага държавата, с стимулиране на производството, с поощряване на потреблението. Много от държавните служители имат и частни фирми или пък къщичката на дядо на село е превърната в плантация или ферма. И общо взето всеки отворен. Принципът е богат народ, силна държава. Това е принципа на управлението. Над 80 милиона са жителите на Виетнам. Наближават 100 вече дори. Традицията ли е това, което ги крепи и в тези трудни времена, което им помага? Ами, да, всичко наведнъж е много силно при тях. Има много съсечетания от много фактори, но наистина този народ, който през 20 век много малко време е живял без войни и без изпитания, е кален да иска малко и да дава много от себе си. Всичките тези изпитания общо взето са формирали един много жилав характер, като бамбука, нали, който е характерен за тяхната природа. Виетнамците не се предават лесно, виетнамците не се оплакват никога, те винаги гледат напред, винаги гледат по някакъв начин да оцелеят и да вървят напред, да е добре семейството им. Много силни са техните връзки с семейството и с приятелите. Приятелите са нещо свещено за тях. Преди да кажем нещо повече за приятелството с България, какво ги прави всъщност тях оптимисти в днешно време? Те вече са преодолели тези най-трудни, като че ли, трудни времена и след войната. Сега вече има растеж. Несъмнено. Ами оптимисти са, защото изпитват сигурност във всичко това, което предприемат. Просто там държавата е гарант за тези социални бонуси, които са на разположение на населението. Тоест, както там в разговора с вице-премиера Nguyen Xuan Phuc, както той се изрази, държавата синхронизира интересите на бизнеса и на народа. Тоест, този, който има възможност, който се развива добре в делово отношение, той има възможност да подпомага и да отделя средства за стимулиране на хората, които са по-бедни и които нямат. Тоест, споделянето, обществото, солидарността в обществото е много силна при тях, изключително силна. Дори, ето, пак ще се върна на българските възпитаници. Примерно, на мен много ме изненада това, че те не се нуждаят от специален членски внос в организацията им, не се нуждаят от някаква квота за участие, а всеки дава толкова, колкото може. И колкото повече може, толкова по-голямо удоволствие за него да даде повече. Тоест, примерно, едни $200, за да даде квота, за да се съберат и да отпразнуват 3 март или 8 декември, това е щастие за всеки един, който се е замогнал и има тази възможност да го направи. И аз се запознах с такива хора, които казаха, ние сме щастливи, че благодарение на България имаме тези знания, имаме тази възможност да се докажем, да направим кариера, да постигнем добруване за семействата и за близките си. Но сега те са на етап, в който казват, ние искаме да върнем това добро, защото нашия народ никога не забравя доброто, което е направено. И включително стигнахме така до такива откровения за близки приятели, които са останали в България. Един от българските възпитаници, Nguyen Vu Cam, който е наш колега, журналист, работи в електронния вестник на управляващата Виетнамска комунистическа партия. Той, например, е изключително така, с изключително топлота говореше за своята учителка по български език, която го е научила на български, докато е бил в България. Изгубила връзка с нея през последната година, иначе редовно е поддържал връзка с нея по имейла. Тя е вече възрастна жена, пенсионерка. Той се притесняваше за нейното добруване в България, доколко е осигурено. Дори имаше идея да я покани в Виетнам, да води курсове за поддържане и опресняване на българския език точно сред българските възпитаници. И тук искам да използвам вашето предаване, ако случайно ни гледа. Тя се казва Радостина Иванова Колева. Била е учителка по български в групата на виетнамски възпитаници в мина Качулка, край Сливен, през 80-те години, и оттам фактически я помнят нейните възпитаници и искат да се свържат с нея. Може чрез имейла, чрез телефона на предаването да се свърже. Виждам, че има интерес от страна на зрителите. Сега ще включим зрител, който
ще зададе въпрос или ще сподели мнение. Добър вечер. Ало? Ало, много вечер. Добър вечер, слушаме ви. Знаете, много си хубаво. Това обаче не е по темата. Аз благодаря за комплимента, но ще се радвам, ако действително някои от споменатите тук зрители, имена, които са близки или познати на хора, които живеят в Виетнам и биха искали да осъществят тази връзка, да бъдем полезни. Какво още имате вие да съобщите като като един призив или като един мост, да го наречем така? Аз искам още едно име да спомена за една така много далечна младежка любов, също на един български възпитаник, който се казва Нгуен Лин Нанг. Момичето, което някога той много харесвал и сега иска да открие наново, се казва Невянка Димитрова Дишева. Тя е от Варна, някога е живеела в квартал Станке Димитров, блок 23, вход Б. Ако Невянка ни слуша, нека наистина да се обади в предаването, защото Нгуен Лин Нанг много би искал отново да се свърже с нея, да разбере как е живяла през всичките тези години, когато не са се виждали. Това са много такива човешки истории, в които попадах, докато се срещах с тези хора. Искам изрично да подчертая, че не само българските възпитаници, разбира се, всички виетнамци са с изключително топло отношение към България. Преди всичко заради помощта, която нашата страна е оказвала по време на войната в Виетнам. Много така хора продължават да хранят топли чувства към нашата страна. Както те винаги казват, никога не забравяме, когато пиеме от един кладенец. Благодарен народ. Много благодарен народ, несъмнено и народ, който е много отворен към света, много лъчезарен, много усмихнат народ. Много така интересно заключение направи Ву Шуан Хонг, който е председател на Виетнамския съюз на организациите за приятелство с чужбина. Той каза, нашия народ е усмихнат, защото най-после живее в мир, най-после добрува и може да се радва на приятелите си. А в момента и зрителите виждат снимките, които са от тунелите. Тези тунели от войната. Такова е и заглавието в тема, в новия брой на тема. Тунели през времето. Много подробен е този репортаж. Тук са поместени част от снимките, които виждате нашите зрители. Разкажете нещо повече за тези тунели. Много интересна история. Наистина изключително е преживяването. Това са тунелите Кучи, така наречените тунели Кучи. Просто местността така се казва. Тя е на 70 км северо-западно от Хошимин, бившия Сайгон. Фактически това е територия, която е прокопана от общо дълги около 200 км тунели. Това е мрежа от тунели на най-различни нива са. В част от тях са били извършвани операции или друга да пък са били преработвани разни боеприпаси. Като възстановки виждаме има, тук да, манекени, които са в гората и които възстановяват точно бита на партизаните. Включително туристите могат да хапнат маниока, която е била основното хранене, основната храна. Също така да си налят вода от бамбуковия водопровод. Джунглата е влажна и гъста, както е била някога. Невероятно е усещането, но наистина ето тук примерно има един майстор, който прави сандали. Ето тези сандали от стари автомобилни гуми, с които са ходили тогава партизаните. Пък това е храма, който е построен специално за героите от Кучи. Те са се придвижвали по тези тунели, изкачали са изненадващо пред американските войници, нали, извършвали там своите нападения, отново след това са се крили под тунелите. Имало е също така едни такива капани, които много са плашили американците, нали, хлътвали са в едни ями вътре, отдолу с шипове. Общо взето борбата е била наистина безмилостна, години наред, за да победи този народ. Той наистина е трябвало да прибегне към най-хитроумни начини, които да му позволят да надвие тази световна свръхсила на практика. Днес обаче отношенията с Америка са прекрасни. Аз даже съм питала много често виетнамците как така успявате след толкова изпитания, които сте преживяли заради тази държава. Те казват, американският народ осъзна, че това беше грешка. Това е минало, ние няма никога да забравиме нашите изпитания, но сега гледаме вече напред. Отгърнали сме тази страница, за нас е важно това, което ни предстои. И в момента наистина американците са, може би, на първо място като чужд инвеститор в Виетнам. Също така много напред в инвестициите са Япония, Южна Корея, Тайван,
големите азиатски сили. От Европа, Франция, Германия, Англия. Има страшно много английски туристи там в момента. Какво би могло да бъде нашето място, мястото на България, сред всички тези страни, които и вие изборихте, по отношение, може би, и на двустранните икономически връзки, по отношение на туризма? Президента Първанов беше наскоро там. Да, наистина в последните 5 години има изключително интензифициране на контактите между България и Виетнам. Има много голям обмен на делегации и техни делегации на високо ниво са идвали тук и наши там. Постигнати са конкретни договорки за по-активно сътрудничество в много области, но има още много какво да се направи. И точно затова пак подчертавам нашето лоби там. Тези хора, които са в момента на ключови постове, са една прекрасна, благодатна възможност наистина за всеки, който има интерес и желание да работи с тази страна. А условията за бизнес, особено за чуждестранен бизнес, там са прекрасни. Така че мисля, че имаме много шансове и много бъдеще пред нас. Феникс и дракон, с тези две думи много добре се кодира описанието, което стои зад тази модерна, интересна, древна в същото време, с много древна култура страна. Защо се заслужава съвременния българин да я опознае? Много неща могат да се видят във Виетнам. Именно това, което споменахте като културни паметници, там наистина е изключително удоволствие може да изпита човек да обиколи страната от север, централната част, южната част, тъй като това са доста различни като традиции, като култура и като исторически паметници места. Ханой е невероятно място. Ханой ще празнува 1000 годишнината си до година и разбира се, вече на много места в столицата има табла, които с обратно броене, които отброяват колко дни са останали до юбилея. Той ще се отбележи по азиатски обичай, точно на 10-та година. Така че има, между другото, аз имах среща и с кмета на Ханой, Нгует Хет Хан, който изрично отправи покана към София, както много други столици по света са се включили към честванията на Ханой, на този голям юбилей, да се включи малко по-активно и София. Може да изпрати свои участници в многото културни програми, които текат в Ханой вече, или може тук да се организират някакви неща. Изобщо поканите, които бяха отправени на най-различни нива към участие от страна на България в различни виетнамски инициативи, бяха на всяка крачка. Включително Ву Шуан Хонг, който споменах, който е председател на Виетнамския съюз на Организацията за приятелство с чужбина, покани, каза, чрез мене, евентуално да поканя и други мои колеги журналисти, които имат интерес да посетят Виетнам. Те са много, с голямо удоволствие ще домакинстват на повече български журналисти, за да опознаят тази страна. Подадена е ръката, остава определено. Трябва да я поемем. Много благодаря за прекрасната атмосфера, която създадохте тази вечер. Ще се радвам зрителите да се свържат на централата на BBT или да пишете на имейла, така че да може да осъществим тези неосъществени до момента връзки с Виетнам и да четем книгата. Може би ще има и продължение. Благодарение на моите най-ентусиазирани домакини до Хай Дан, който беше доскоро първи секретар в посолството в Виетнам, а сега вече е на работа в Външно министерство в Ханой, и Нгует Йен Зун. Вече се подготвя превода на книгата на английски и евентуално, може би, предстои още едно мое пътуване до там. Ще видим. Нека сега да не издавам всички планове, които имаме, но мисля, че има много добра нагласа към опознаването на по-голямото опознаване на Виетнам от страна на българската публика. Сигурна съм, че е така. Благодаря за участието и успехи. Благодаря. Уважаеми зрители, по повод Деня на Европа, утре представителството на Европейската комисия в България организира серия от събития, които ще протекат през целия ден. Колегите от новините ще ви представят основните. Пред Народния театър Иван Вазов в София ще бъде обявено началото на веломаратон. В 13 часа в Южния парк ще има също едно организирано събитие. В 18:30 ще има на площад Александър Невски друга инициатива. Може да се включите в някоя от тях. Следете и емисиите ни през деня, за да разберете подробностите. Така се разделяме за днес с едно пожелание за хубави и приятни почивни дни. Ще се видим отново в понеделник в 22:20. От мен и екипа, довиждане и лека вечер!